Не мога да спра да снимам, тъй като в момента отново влезе рожденика. Темата беше Ален и спомени от общото ви минало. Разкажете вие някоя история. За Ален и за Димо ли? Не, задължително за двамата, може само за единия. Димо, мога ли да разкажа една история от Владо от сватбата? Разкажи. Даже няколко истории. Първо на първия танц на младоженците Димо танцува с Ален. Развалиха първия танц. Нарязането на торта... Но ние излизаме и се обарваме страстно, разбираш? Да. Нарязването на тортата Димо и Елен разрязаха тортата. А то тортата, те се подредили, изнасяте на колички, очаква да излезне младоженец, нали, с булката. И ние с Елен се появяваме. Почва да режете. Той грабна едно було и се е начервил. И припкаме към тортата. Хванали сме един нож, хванали сме се за ръце и я режеме. А то традицията те да я нарежат и след това тая торта се замразявала и всяка година се режела по парче от нея. А ние тортата я разнищихме. Как я разрезахме? Почнахме да шляпаме по хората. Тортата не стана нещо. Излизат Владо и Стейси, то няма торта. Няма какво да режем. И не е само това. Първо бяха от Алабама. Нищо лошо за Алабама. Ама гостите гледаха като претрепват. Почна да се карат на Ален, Ален се обръща, само прави така, човека му казва, не може да кама момче, нали, разваля сватът, не прави така, обръща се, насмуква с Хейли, обръща се и почва. Ами, извинявайте, господин! И това не е всичко. И накрая колко минути дам ти на Вал? Дам ми 4 минути. Ама какво не ще? А той има басейн там. 3 минути да се съблече и да скочи сам. И Вал докато се обяснява, а Вал се съблече, скочи в басейна. След това ще имаме с тебе масата. Да почнем да се борим с Димо, да. Много история. Благодаря.